Сега ще я докарам бързо. Карай шефа да видим това пазар, защо не ми си. Шефе, защо не искаш колелото? Абе, гледай да гледам. Но ти бям колчавите на кухня. Ей, как много грозно ще ти взимат. Ти да ми ти коле. А ти му спали колото. Аз къде да гледам? Не спя говори. Тук ти ще гледам. Само теб ще гледам. Мама, не за тук ти ще дойдат началниците. Ето, шефа идва. Той са двамата началници. Шефе, майта Ареса. Абе, шеф. Шефе, ело, ето вчера такъв шефа. Иди там, че иска да говори. Абе, шефа, кажи твоята пазач да взема колото и аз да влизам да гледам. Добра, благородна жена. Ще ви постави колелото тук да гледа фестивал. Не, тя само ще го тури тук, бе. Няма го пази. И нали ти си тук? Ако изчезне, ще делим. Тук да пазиш си шеф. Аз лични пари нямам, но мен ако искаш пари си скараме. Абе, на кафе ще ти черпим, една митра ракия, ако искаш да ти черпим. Ако искаш една митра ракия. Ма направо го подпирай тук, ние ще го наглеждаме. Абе, снимаш ли ми? Снимай я. Да снимам, да не съм Това си грозно. в YouTube днес. Ма ти днеска си се бърнала за празника, а? Да. Няма какво колие. Днес какъв ден е днес? Виж колието тук. Днеска, кой Какъв ден е днеска? А? никога не съм пиянец, моля ти се. Не е пиян. Самото неврите кара да говори. Никакви. Аз не обичам да пия. Аз да не съм пиянец. Ще дадеш ли да свие едно кръг с колелото е тук? Мога, айде. Супер. Защо да ни давам? Аз съм тарикат, бе. Карай, бе. Колко скорост има? Да пази колото. Да го пазиш, Байлия. Да, Чакай сега, мазами от телебус. Има ли спирачки това? Имам и много хубаво. Това е от Германия, бе. Коп такси. Леко ли, бе? Като някой гангстър си да гледа. О, има и контра. Подпали ли мотора? Подпали ли? Това е Сали Пали Мотора. Това е Чали пари! Колко коня? Мани сега, шеф, къде е шеф? Его е шефа! Его шефа, ние така му викаме. Това е шефчето, бе. Е, това е шеф. Кой кара колелото, бе? Не съм аз. Не ли снимаш? Огина. Да, бе. Шефчето. И сега как? Шефчето, шефа. Чакай. Снимай я там. Яла на огъна. Кажи, седи тук. Чакай. Седи, кажи сега. И лично снимай, бе. Иди ти чак ме правиш, съща по... Къде е зада е рецо? Дай шефе, дай ти. Дай шефе. Дай ме! Шефе, пази колелото на тази добра жена, бе. Виж колко... Ай, сега го вкарай! Аз съм майта. Ще го вкараш вътре, После и той ще го вкара вътре. Ще караш ли вътре? Знаеш ли да правиш? Ама само за театър, не после го взимаш. Ма къв театър, бе? Тя на живо говори, няма театър тук. После да свърши театър, тогава ще свършиме работа. Ще свършиме. Айде! Айде, вкарай мобила. Айде. Леко пидава, леко. Ти да върши работа, ти ще Ай, пазиш. кажи. О, нямаш проблеми, кажи да бъдеш работа, аз го пазам. Кажи да те вкара колото там. Лича, не. Но дай да гледам ме душичка. Бог да дава за вас. Стига моя Бог да дава. Дай да дойде ми дава и дойде. Сега ще помни шефа каза. Тя ще викне, че чака. Къде ме кажи, къде? Хари, бе, доктор лети. Вкарайте го там. Я така, че ми кажа да е хвали ключ от театър. Нема, пете стая, как са горе? Къде да отивам? Той още не е почнал, къде да отиваш? Ма театъра не е почнал още. Стими Елена, го стими Елена.
Даже да ти... Айде! Завърти! Ето шепката, ето! Мой Йони! Браво, да си живи, здрав! Тарикат жена, хубав жена. Тарикат жена, хубав жена. Сега после, като ми се качите, Не, ще са снимаш карате ли камера. да играем? Как ще снимаш ли? ще играем? Ние ще играем вън. Ще му снимаш ли с нея после? Ще да снимам, бе. Какво ще правите? Различни пози. Ти с мен ли искаш да си снимаш? Ей, чезва и много. То Дърта иска да се снима с теб, а? Дърта иска с теб да се снима. Не може. Не може Трябва да. молба да прави. Ай да влизам, бе. Май, влизай. Къде я? Еми, следвай тук ти. Iniziando a